Здравейте, казвам се Филип Филипов и съм от България, от град Сливен. Женен съм, имам 3 дъщери. В момента живея в Германия, в Лимбург ан дер Лаан. Служа като пастор на църква ИХБ Лимбург Месихчилери. Как повярвах? Повярвах, когато бях много малък. Бях на 6-7 години, бях болен от болестта сомамбула. Моите родители ме водеха къде ли не, на ходжи, на други бавачки, но нищо не ставаше и нищо не се случваше. Това продължаваше да ме излъчва, докато вече не можех да заспивам. Когато бяхме почнали вече първи клас, се научихме да четеме и стигнахме до втори, това пак продължаваше така. И вече спях, когато ходех на училище по чиновете. Имах приятел в училище, който се казваше Петър, и веднъж той ме попита: защо спиш, когато дойдеш в училище? Не те ли е страх от госпожата, че ще дойде да те набие? И аз му казах: Петре, когато излезем на голямо междучасие, ще ти разкажа защо не мога да спя в къщи и спя тук в училище. Когато дойде време на голямо междучасие, излязохме и когато говорихме с него, разказах му защо не мога да спа. Че ме беше страх, че идваха демони да ме плашат. Понякога ставах на сън, разхождах се, правях неща, които на сутринта не се сещах какви са и какво съм направил. И той ми каза: знаеш ли, в нас има много книги, които помагат на хората да се оправят. И аз казах: не знам. И той ми казаше, че донеса една книжка да я прочетеш. Тък му бяхме се научили да четеме. На другия ден той ми донесе тази книжка и ми я даде, аз се я сложих в джоба. Мина деня, прибрах се вкъщи и когато се преобличах, се сетих за тази малка книжчица, която се казваше "Господ е пастир мой", направена с всички златни стихове от Библията. Започнах да я чета и там усетих, че има някой, който може да ме изцели. Окей, няма проблеми. След като прочетох цялата книжка, осъзнах, че има някой, който може да ме освободи и да ме изцели от тази болест. И тогава започнах да се моля. Когато се молех, всеки ден, един ден, когато се върнах пак така от училище, в старите вещи, в нашата къща, намерих една книга, която беше със същите стихове, само че на турски, с букви от кирилица. Беше малко поразкъсана, пък тя е била подарък от нашия пастор Шукри на моя баща. И взех я, ремонтирах, залепих я, заших я, направих я като нова и започнах да я чета. След като я прочетох, тогава Исус сам дойде и ме изцели. Освободи ме от всеки един страх и ме изцели от всякаква болест. След като прочетох цялата книга, аз вече вярвах в Исус и го бях приел като мой Бог и личен Спасител, като Божий Син. И започнах да търся църква или място, къде мога да се събирам с други вярващи. Бях много малък, втори клас, вече преминаваме към трети клас и така нататък. И един ден попитах дядо си къде има църква, къде се събират всички вярващи, които вярват в Исус. И той ми каза: срещу нас е място, където се събират. И аз един ден, когато беше църква, отидах и застанах на вратата и започнах да чакам там, докато дойдат хората. И пръв като дойде пастора, се засмя и каза: ти не си ли син на Лютви? И аз казах: да, аз съм. И какво правиш тук? Вие живеете далеч. Ще стане късно, ще стане тъмно. И аз казах: дойдох, за да посетя църква. И тогава той отвори вратите, настани ме в първите редове на църквата и него ден изкарахме служението и аз им казвах: аз ще посещавам служението, ще идвам на църква, но ме е страх да се прибирам. Може би ще има възможност някой да ме прибира в къщи. И така те всяка вечер един по един се редуваха и викаха след мен, защото бяхме на малко по-далече от махалата. И ми викаха на турски: не се страхувай, докато аз се прибера. И това продължи доста години така. И след това приех Святия Дух, кръщението на Святия Дух, небесни езици, когато се помолиха за мен, защото моята баба виждаше, че нещо се променя в мен
И отиде и каза на пастора и каза, това момче вече му е време да се молите за него, да приеме Святия Дух и да се кръщава в Святия Дух. И един ден така ме изкараха пред църквата с пастор Киро и започнаха да се молят за мен. Тогава Святия Дух дойде и ме кръсти. Имаше пророчества, които аз говорих на небесен език, но пасторът ги тълкуваше и до ден днешен аз ги очаквам, защото много от тях вече се случват и очаквам всичките да се случат, докато имам живот на тази земя. Но дойде момент, когато църквите се разделиха и тогава бях вече тинейджър, започнах да уча в града, след това бях в казармата, започнах да имам други приятели. В един смисъл такъв се отдалечих от Господа за няколко години, но Господ ме намери и отново ме намери и пак ще ме намеря, когато се изгубя, защото вярвам в Него. И по него време се излизаше в чужбина и за първи път, когато излизах в чужбина, беше това Сърбия. Бях една година там, след това бях в казармата и след казармата ходихме в Испания. Там Бог ни срещна с мисионери, които бяха заедно с нас, помагаха ни с видеокасети, с литература, заедно служихме. И аз виждах нещо много специфично в този пастор, защото влагаше всичко от себе си, със свой микробус събираше всички стари хора, водеше ги на църква и после пак ги връщаше по къщите и аз му помагах. И казвах, Господи, ако някой ден ще служа като служител, нека да бъде така, както този човек прави. И така, дойде време, се разделихме с тях, напуснахме Испания поради кризата, която беше там и дойдох в Германия за работа. Нямах в мислите си че ще служа, че ще има църкви и така нататък. Но когато Бог избере някой да служи за Него, помазва го за Негова употреба, той по някакъв начин започва да го използва. И така аз се молих, защото бях сам в чужбина. Всеки път, когато тръгвах от вкъщи, аз плачех, защото оставях жена си и първата ми дъщеря. И идвах, седях с месеци, понякога година, не се прибирах, за да изкараме някой лев. И се молих и казвах, Господи, щом си ме избрал да служа за Тебе, защо съм отделен от моето семейство? Защо винаги съм сам? И днес след дълго време Бог отговори на моите молитви и аз казах, защото Него ден искам да служа за Теб, предавам себе си и семейството си в Твоите ръце, употребявай ни. След няколко години всичко това се случи и Бог започна да ме използва. Един ден, когато дойдохме с едни приятели да търсиме работа в друг район на Германия, имахме адрес, който не беше даден от познати, но аз пък бях работил в кръга на този адрес като пощальон и знаех къде се намира тази църква. Отидахме, беше затворена и на другата седмица отидахме рано и влязохме вътре, хората като научиха ни откъде сме, кои сме, кой ни е пратил, приеха ни така гостоприемно, помолиха се за нас, благословиха ни и след това имаше обяд. Обядвахме заедно с тях. По време на обяда аз почувствах нещо вътре в мене си, че има още нещо, което Бог иска да им даде. И само докато кажа на моя приятел, защото искаше да излеземе, и аз докато му кажа, не дей да бързаме, още не си бях скарал думите от устата, тогава един брат дойде и напрегърна и каза, пастора иска да се моли за вас, ако сте съгласни. И аз казах, да, съгласен съм. И приятелът също беше съгласен. И така ние изчакахме, когато се освободи стаята, пасторът ни извика. Имаше две ясновидки вътре, сестри, които виждаха видения. И така пасторът имаше масло в ръката си и ни каза, готови ли сте да ви помажа за служение за Исус Христос? И аз без да мисля казах, да, готов съм. Приятелът също каза, да, готов съм, искахме да служим. И започнаха да се молят за нас. Докато се молиха за нас, всичко това, което бях преживял от тези ранни години, когато срещнах Исус Христос, до Него същия ден, всичко ми мина през очите, като на филм. И аз плачех толкова силно, никога не съм плакал така. И се сетих за всичко това, което съм преживял и се покаявах, за всичко това, което
си мислех и знаех, че е грешка в живота ми. Когато свършихме молитвата, едната сестра започна да разказва за моя приятел. И аз познавам приятела си добре. Разказваше за него какво е преживял и аз просто се чудех, виках си на себе си, как така тези хора знаят какво е преживяло това момче. И след това другата сестра започна да разказва какво вижда в бъдеще в него. И после дойде време да говорите на мен, да ми казват какво са видели. И едната от тях ми каза, тази, която виждаше миналото, Господ ти показа, че на времето ти е дал една цел, някаква дейност, която ти трябваше да извършиш, но поради това, че те е било страх или си бил много малък, си се отказал. И тя, докато говореше така, започна другата сестра да говори, да казва, но днес Бог ми показва нещо ново, показва ми една много огромна и висока трибуна, пред която имаше хиляди хора, които слушаха теб как ти проповядваш, скачаш така огненно, Бог работеше от тебе, имаше изцеление, имаше освобождение. Бог днес ти дава това също служение, за да служиш на Него. И така ни помазаха за служители и излязохме оттам. Преместихме се на 400 км по-далече, намерихме после една турско-говоряща църква, една руско-говоряща църква, българо-говоряща църква и така вече всяка седмица в неделя ние имахме цял ден за Господа. Но 2016 година, когато дойдоха нашите семейства, имаше нужда от църква в Лимбург Андерлан. И моите приятели, моите братя, които бяха с мене, виждаха това, което Бог е вложил в мен, защото преди да дойдат нашите семейства, ние се събирахме да общуваме и понякога, когато ние общувахме с тях, те просто се очудваха, как имам време да чета, да размишлявам, за да мога да разказвам и на тях. Един ден им казах, слушайте, това, което ви го казвам сега, или тази страница, тази глава, която чета, никога до сега не съм я чел, защото аз съм започнал да чета Библията наново. Сега, когато Бог говори чрез мене, Той учи чрез Духът си и мен, и вас. Просто аз съм само проводник за Святия Дух на Господа. И аз съм също като вас работник и нямам време толкова, за да отделям за Господа, колкото мога го правя, но всичко това, което сега чувате, е от Духа на Господа. Защото още от малък Бог беше ме избрал да говоря Неговото Слово, да разнасям Евангелието, да проповядвам. Бях на 9-10 години, когато събираха бабичките, приятелките на моята баба, бях се направил амвонче, така им проповядвах на тези бабички. И това беше дарбата, която Бог ми е дал. И това нещо започна да се проличава между нас. И така, те усещаха, когато аз идва нещо ново, нещо, което трябва да научат. И аз казах, Господи, ето сега сме тук, в Германия, семействата ни са тук, вече нямам възможност да взимам хора с мен, да отиваме по църквите, защото 5 души събира колата, а ние бяхме вече 3 семейство. Ако ти си решил да има църква тук в Лимбург Андерлан, аз съм тук, семейството ми е тук, моите братя са тук, можеш да ме използваш и да създадеш една църква в Лимбург Андерлан. И така се създаде църквата в Лимбург Андерлахен чрез Духа на Господа и желанието на Господа. Един ден дойде и тази църква беше се разпаднала. Поради причини, които бяха напълно човешки, тогава хората не разбираха Божието Слово. Но след това, когато Бог искаше да ме използва, аз бях готов на всичко, за да служа на Господа. И казах, Господи, тук съм, употребявай ме. Вече бяхме веднъж помазани да служиме, но за да върви служението тук в Лимбург Андерлахен и да взимаме Господна вечеря, трябваше да има някой, който да е назначен за това нещо. И аз попитах нашите учители, които бяха от Франкфурт, единия беше немец, другия беше американец, и ги попитах, ние вече нямаме възможност да идваме в Франкфурт, защото вече сме доста хора
и имаме вече служение, за да даваме Господна вечеря. Какво е нужно? И те ми казаха, просто можеш да даваш. Но от уважение, нали, на нашите пастири, които са от България, аз казах, по-добре нека да бъда помазан, нали, за да може да давам това и да не съм, нали, така лош в очите на нашите старейшини. И тогава те ме помазаха за дякон и започнахме да взимаме Господна вечеря и така църквата нарастваше. И както казах, дойде време тази църква, която Бог основа и която до ден днешен на крака, беше паднала. И аз казах, ако вие не може да оценявате благословението, което Бог ви е дал тук в Лимбург, Бог ще го вземе и ще го даде на някой друг, който жадува за това благословение. Минаха се 6-7 месеца и един ден, когато бях на работа, един пастир ми се обажда и ми казва: Филипе, какво правиш? Или на турски, Ферди, насъл, нали? Трябва да говорим нещо с тебе. Аз от 3 месеца се моля за нещо и Бог ми посочи конкретно тебе. И аз бях учуден и казах: пасторе, за какво става въпрос? И той ми каза: ами ела в нас и ще поговорим. Добре, казах, ще дойда. Отидах в тях и седнахме, започнахме да се говорим с него и той ми каза: в Висбаден църквата няма кой да я ръководи и аз се молех 3 месеца, постех и Бог посочи теб, за да дойдеш и да започнеш да служиш като пастор в Висбаденската църква. Казах: добре, ще го направим, но искам да служиме заедно с теб. И на още първата седмица, когато започнахме да служиме, тогава братът ме изкара отпред, воден от Духа на Господа, и каза пред цялата църква: ето, това е новият пастор на църква Шалом Висбаден. От днес нататък него ще уважавате и него ще слушате. И така започна моето служение като пастор. Не бях ръкополаган специално за пастор, бях ръкополаган за дякон и бях помазван 2 пъти, но аз вярвам в помазанието на Святия Дух, което Бог даде на апостол Павел. Той не беше ръкополаган, не беше помазан, но когато се срещна с Господа, Господ сам чрез Святият си Дух го използваше и направи много неща чрез него. Затова аз вярвам, че пастирството не е само с ръкополагане, но да бъдеш като пастир, служител в църква, това е да бъдеш използван от Духа на Господа. И след като вече Бог ме беше поставил като пастор на Висбаденската църква, така църквата започна да се развива добре. И сега, в момента, за слава на Исус Христос, аз съм пастир на 2 църкви. Едната е в Висбаден с новото наименование Българска свободна евангелска църква и другата е в Лимбург Андерлахен и Хабер Лимбург Месихчилер Топтово. И сега се обръщам към всички хора, които все още не са познали Исус Христос, особено към невярващите. Днес, сега е моментът да потърсите Исус и да го намерите. Защото само в Него има истински живот. Може би утре или други ден ще бъде късно за теб. Словото казва, че сега, когато имаме време, можем да потърсим Бог и да го намерим. Затова бъдете благословени в мощното име на Исус Христос от Назарет.